Здравейте на всички! Днес ще отговоря на въпрос, който често чувам. Продуктите в мрежовия маркетинг са много скъпи. Няма кой да ми ги купи. Как да се справя с това? Това е важен въпрос и разбирам вашите притеснения. Първо, нека си признаем, че цената е само една част от уравнението. Когато хората виждат стойност в даден продукт, те са готови да платят повече за него. Така че, вашата задача е да покажете на клиентите какъв е реалният ефект от продукта и как той може да подобри тяхния живот. Споделете лични истории и примери за това как продуктът е помогнал на вас и на други около вас. Второ, фокусирайте се върху целевата си аудитория. Не всеки ще бъде заинтересован, но има хора, които търсят качествени, ефективни продукти и са готови да инвестират в тях. Намирането на правилните клиенти е ключът към успеха. Трето, предложете гъвкави опции. Понякога клиентите се колебаят да направят голяма покупка веднага. Предложете им възможност да изпробват продукта с по-малка инвестиция или да се възползват от промоционални оферти, например, или пък отстъпки. Това може да помогне за преодоляване на първоначалното съпротивление между вас и тях. И накрая, не се страхувайте да говорите открито за цената и да обясните защо продуктът струва толкова. Прозрачността и честността изграждат доверие. Когато клиентите разберат, че плащат за качество, те ще бъдат по-склонни да направят покупката. И помнете, че успехът в мрежовия маркетинг не идва от това да се опитваме да продадеме на всички, а от това да намерим тези, които наистина ценят и се нуждаят от вашия продукт. Благодаря ви, че гледахте. Ако това видео ви беше полезно, се абонирайте за още съвети и вдъхновения тук. Хубав ден!